ultimul. Оня ден, бати, сме запалили половината квартал, бати, ни заключиха път 16 часа. Какво сте запалили? На голям екран ли сме? Брат, мани, че ме заключиха. Какво сме запалили? Аз не ми се коментира. Я разкажи сега за какво сте заключили. Брат, запалихме 2 коли и една каравана. Защо? Защото бех се напил на педерас. Що? С 4 джина. Що? Брате, защото съм на 4 джина и ми се правят глупости. Искам да си играя на Сан Андреас на живо. Що? Защото искам да играя на Сан Андреас на живо. Що? Брат, защото така. Що? Бате, как ти обясня що, бате, се? Що? Що? Защото е в... как ме чете? Алекс, слушай сега, ти ако искаш да ми заведеш микрофона, трябва да дойдеш малко, да вземеш един вазелин, лубрикант, нещо такова по-така. Не дей така да Много, говориш, тя е със много сестра си в обилно ще трябва да колата. намажеш около моята халка, Моля за да те се получат се. нещата. Прати гласо, прати да разбере за какво става въпрос. Може ли твой човек малко shadowboxing? Can you do some shadowboxing over there? Can you do some shadowboxing? Voilà, do my push-ups. Беко! Пералня Беко! Изяж го по-леко! Защо пиче има втора пишка? И аз това са чура викец! Why do you have a second dick? What is this, bro? I mean, God was like, man. Съжаляваш ли за този стрим? Не, защо не съжалявам? Знаете, имате много хубави очила. Откъде ги взехте? Кажу, де ги взе. На гръцки бог. Чакай малко сега. О, майко! Стелчето изпусна. Ама аз на нея... Те не могат да върнат стрима. Май не може да се върнат. Вижда ли се кураме? Видя ли се пишката? Йоу, Майерс подари абонамент на Кайсен! Не бе, брате! Брато, ще те прибия, брато! Сега ще те прибия! Спидай го! Как е... Кажу, де ги взе. Супер абонати, само тарикати, ласкави магнати, оле, Бягай, оле, супер абонати, само тарикати, ласкави магнати, оле, Еба, благодаря ти, че ми пусна любимата песен. For yourself, you know what I do with that shit, bro? You know what I do with that? This is what I do with this shit, bro. Bro, what the fuck? What the fuck? Bro, I'm scared of you right now, bro. Идва ми те гърмя. Не ме говори глупости, ако обичаш. Мамо, наистина. Виж, смисъл, не е като да не е нормално. В смисъл, 2024 сме. Мисля, че е нормално това нещо. Сатане, Мисля да ставам педерас, мамо. Сатане. Ако щеш молби, няма да отварям това нещо. Не ми говори глупости, моля се. Моите деца не са такива. Добре, не ли приемаш такъв какъвто съм? Ама, знам, че не си. Зато и ми говори глупости. Мамо, нещата се променят. Я моля
наред. Добре. Добре, еми хубаво, значи аз... Ти сега не ми вярваш, ама... Утре пак ще си говорим. Няма да се говорим. Не бъде досай. Добре. Мен друго ми е по-интересно. Не го разбра. За пример. Но ние сме поколение, дето е израснало с песни на американски рап. Влизане на анус. За анус, че... Сеш са? Кефлита? Анус такова, да? Давай, еде. Ама избръсна. Нали? Чистичък. Не дали кеф? Не си по-аналния. Ясно, брат. Няма проблем. Прос в червата. Обичам да лапам пешки. Доста пестрен, защото наистина направо... Няма да изляза от стрима! Искам да смъкна. Няма да им говориш те на хората, бе! Да смъкна. Няма да им говориш те! Няма! Само още един път съм те чул, те да им говориш на хората! Ще те щупя, бой! Теб и колата! И колата ще щупя! Разбираш ли? Няма да говориш! Няма да говориш тъй! Иначе! Ти виж как отива напред, то трябва да отива назад, виж че го то стол се опитва да ме наебе. Сте бро! Нема тук, бе. Майка ти шиван стол мръсен. Стига овелел, бро, не успях. За кое не успях? Ти добре ли си? Мамо! Ви добре ли сте, чат? Лапам пешки! I have to tell you the best place here in Sofia is Faculteta. Where is that? Faculteta. Next West? to west side. Okay. Yes. And what? And listen to Lil Pimi. What is that? Lil Pimi, the best artist, so Bulgarian. I don't know him. Lil Pimi. Okay, Leo Pimi. Yeah, Lil Pimi. Can you say, would you, for instance, if you had the opportunity, would you fuck Suavi's wife, Suavi the Clasher? What's that? Hey, he's a man of many talents. I don't know. He's written a lot of books, like 50 mysterious facts about my anal. Искаш ли да ти го вкарам, Гере? Искаш ли, Гере, да те правя? Така, ти щастлив, брато. Ко стана с камерата, бе? Ко стана с камерата, бе? Що се обърна, бе? Знам, той пише в чата. Да, бе, всеки... аз не знам, защото е по никнейм. По-добре да не ви казвам, ако ви кажа, ще му се скарате. Путко разбиваш 3000 се пише. Да, бе, така се пише. Наистина. Знам. Споко. Това ми се за ботовете. Това. Дай шут. Чай, не стана. Дай шут, бе. Чай, ще го иба този стол, бе. И такъв да си чупи кръга, бе. Майка ти да иба. Педерас. Укрилка за това. Чат на нея и хареса много. Абе, не съм чукал на Слави жена му. Ти добре ли си? Имаме, чайте, вижте, имаме още фенове. Аре, брат, давай. Сега ще ви гол човек, който се фърля фонтан. Значи, хората какво правят за пари? Само погледнете какво правят. Значи на всичко са готови. Хора охраната. Охраната излезе, кара. В момента му бучи. Иска да вика полицията, хора. Хора, той звънна на полицията. Хора, звънна на полицията. Бягай. Събирай дрехите и бягаме. Давай, събирай дрехите. Как звъни на полицията? Ще има в фитнеса. Само че не знам. Ко? Добре, спираме. Някой шуми тук, аз не знам кой е. Чувам го тук цяла вечер, направо мисля да го зачукам.
В устата да ме и бата. Майко. Very nice, very nice. Very nice. It's for a porn website. It's very nice. Very nice. So, I want to... Sir, are you okay from your mind? I'm a woman. Am I okay doing from my mind? You're doing for porn website. Oh, no, Without taking a consent. no. This is for a university project. School project, actually. But you said for porn. No, it's not porn. I said for... Okay, bubble tea, you choose base, matcha But tea. now you're going to spit in my bubble tea because I said some fucked up stuff and now you think I'm crazy. Yes. I am crazy, but don't spit, please. Or maybe do. Maybe. Why not? I may like it. You want a bubble tea? Yeah, Okay, what would you like flavor? I would like one bubble tea. Yeah. Не, бах, охата и не беше вкусна. В устата да ме и бата. Люто, като говорят с някой, ама кой е тос? Кой е тос? И някакви такива. Цеко искрено се извинявам, тези 10 минути тайм ми промениха. Осъзнавам колко е важно да пиша правилно и да не те карам да се дразниш. Благодарен съм за урока, беше сурово, но справедливо. Времето минава бавно. Когато не можеш да пишеш, но го използваш за размисъл и самоанализ. Обещавам да съм по-внимателен за напред, защото не искам пак да се замислям толкова дълбоко. Прости ми, ще съм крута като агънц. Брат, ай, изчезва вече.